Ow! Здравейте, аз съм Шарох Хекс, мен е Дидоди и както виждате днес играме GTA 5 онлайн, като ще играем нещо интересно. LTS, който е от Мътато, нещо Мътато. Старичко. From Мъта. Това е като Tower Defense или по-скоро да го наречем Sumo. Да. Подготви се, бъдеш разбит между другото, не сме от това. Да, ти си отдам. Праща пръсна. Да, праща пръсна, чу. Аз залагам 1000 долара, заложи ти бе. Как да заложа, чакай. Отдолу дето е на Йорбет. Имаш 3, бе, Enter. 600 заложих. Да, видях. Добре. Майко. 600 срещу 1000. Да. С имам палка в ръката. Бе, няма шанс, човек. Да видим. Аре, да ми го махате, искам скачам в колата вече. Искам да се качам в колата. Целта е да паднем долу, по-скоро да не паднем, бе. Да, падай, давай. А тези топки за какво са? Не знам, за украса. Ти ги буташ тия топки, те са лесни за бутане. Аз искам да скоча отсреща. Кой падна, бе? Кой падна? Не знам, някакъв директно се струполи на земята. Що знае, че няма да има шанс срещу нас и да не се мъчи изобщо. Ама той беше от вашия отбор. Леле, какво направи? Fucking shit, mate! Много сила дах, много сила дах. Ти замина. По водата от тя, братле. Те нашите ще се надявам да спечелят. Може да спектейтваме? То само един от вашите. Еми можеш да, аз в момента го бутам тос. Във водата не мога да карам колата. Ще ти? Ще се отдавим сега. Аре брат! Падай! Падай! Нееееее! Кво стана бе? Човек! Колата ми, наш кво стана? Колата ми се хлъзда по неговата отгоре! Стига. Ужас! Ние ли победихме? Няма вече, преди беше 10 000. То това е мега тъпо, 1000 долара нещо не са. Да бе, но като залагаш и ако играеш с приятел и той те оставя да победиш, така се правиха леси пари. Е, просто ги прехвърляш парите, имаш пари. Опа. Мен ме е страх да скачам на рампите, аз си карам по ние. Аз скочих при малко и прескочих. Точно, видях, аз видях как се преобърна. Трябваше да изляза от колата, нали? Ами, ако можеше. Не, брат, не! Какво ми буташ от отпор сме? Леле, то ставаше за мина! Видя ли как го излъгах, бе? Аз го излъгах, тъй, сега точно го излъжа тъй. А, не успях да го излъжа. Не успя този път. Този път не успя. Опа, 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 ти ли падаш? Омага! Омага, бе! Видя ли какво направи? Видях! Ева си изродите! Край, сега ще ни биете. Много сме хитри, брат. Не! Не! Точно бутни и тримате долу. А така, падай с мен. Падай с мен. Предния път ви бърза. Да, вие трио ми влязахте, вие като някой... Как няма, ти видя ли ония как го набутах? Давай, да, той... Някой се качи върху тебе или ти се качи върху него, не знам. Аз бутах си не е минал под нашия. Да. Много интересни коли са избрали. То защо ми чупи колата, брат? Защо ми чупиш колата, бе? Ще ме плащаш. Аз не знах, че тия коли са толкова хитри, ама... Явно са. Да. Аре сега някой да дуе. Аре сме от чази. Опа, ето ви топка. Ох, тя възда, че падна. А, кой скочи на рампата там? Не знам, а те поводяха те. Ракия мен! Опа! Аре бе ти долу! Йеху! Те ме са отбутнат! Скача от колата, искам да умирам, млад. Защото много знаеш да буташ. Да бе, аз колко хубаво се получаваш, искам да умра от толкова високо във водата, трябва да умра, не? Ами, не се знам. Е, пак не умрах, чек. Не ги оставаш на една. Не! Не! Брат, помогни ми, братко! Братко, не! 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 Идей! Оцелях! Не, ще му убият, безпокойно, ще му убият. Няма на къде да ти да не умреш. Умираш 100%. Играта е моя. На дупен пак умрях. Йес! Бутнах го! Бутнах двама доса. Тебе и още един. Йес, йес. Да. Всички ли стопарахте? Не бе брат! Не бе! Омага! Нашия ме бутна! Супер! А така ми харесва. Имаме саботьор в отбора на Shadow Cake. Слушай си! Ма как размахам палката? Случай съм прав на камерата. Има ли някакви раунди, дето мога правя, докато стоя на камерата?
не май. Ще взе добре някакви жестове. То спи. То има жестове, само че така докато ти зарежда май не мога ги правиш. Така, един по някакъв... един. О, леко е! Ох, наше ще. Може, може ли да се говори в играта? С да, може. А, не знам, аз съм си го изключил това. Защото много говорят като игра. Easy boys! Ще да им кажа. Да? Айде! Айде, брат, защо така се случи, бе? Защо винаги така се случи, бе? Ма един от вас ще падна също, тъй че е окей, работа. О, ще се разцепя, сега се разцепя, се разцепя, се разцепя. Помощ! Помощ! Моята кола е отделява! Добре. И ти ли лисна, чек? Не, не, не. О, тук сме двама на един, двама на един. Жокера! Жокер, брат, падаш! Не, падаш! Моята... А така, бутай, бутай! Давай, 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 Димитри! Сука, сука, сука! Иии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 иii Бум! Ех, то ни много разиграва. Много, много ни разиграва. Знаеш, това сме опиква, мислиш? О, е, фак. И двамата. Аз съм отгоре. Трябваше надолу да е земя, човек, да се разплескаш като пихтия, човек. Ще да е много яко. 5-4, not fair. И после вика, заложи пари. Така. Те, сега бихме вече, защото сме по-малко. Ето, това няма значение, ако се бутнем тук. Ага, няма значение, да, е. Тос пич не спря да ми удря колата! Нещо не те радва. Дуф. Защо има топки, няма да разрад? Те украса. Да. Ето ви една топка на там. Кой бутон се би биткаше? А, сето. Един от вас ще се хвърли сам. Моята би битка, но... Ето на всички са... Опа! Нали знаеш, че имаме 4 за теб? Бъдаме ти, ако ще е 6. Останаме, защо? Леле, как? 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 Падай, ей, тласти! Само ще ме бутна всичките! Как? Как? What the fuck? Ти ръча ли беше набил? Всичките ще ме бутна само, брат. Е. Мале! Аз така... Седа като дърво изеднъж, буф! Давай, давай, давай. Са, брат, моля да се не би би колата. Оф, той му стана навик да ви бие колата. Нещо се го е досал. Аре бе, с човек повечето ми не мога да бием. Оф, защо се... Ние не мога да се разберем! Орт... Тук е блъскан още преди да сме тръгнали. Аз пак тук на това място си заставам. По-дъл си там заставаш посредата, а? Леле! Леле! Опа! Още се замина! Шадале, ти не искаш да тъпче? Да, ще видиш какво искам аз. Его, още един твой се замина. Време ти е на тема, тъпче. Не! Идей! Аз съм сам! Знаем, че сам. Аз иначе моля да те сваря от колата, ако вляза. Можеш, можеш. Не, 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 не ти мръснишките. Не ти мръснишките, не! Ще запалиш го, тя мче. Опа, чай, че пътнах нашия бедъскъм. Ще тя колата ми вече не става за нищо. Айми сега на къде? Е, как малко, толкова малко инерция само ти даде? Е, сега ще ми даде... Твоя го няма! Твоя го няма! Изоставите! Къде е нашия дефендър, бе? Е, виж го къде скача от другата страна, не е жив човек. Падай! Идва! Не! Ела ли? Пак. Бе, това е нова епична битка. Но, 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 но! Ах, двама сте! Двама сте не можете да бутнем коста! Йес! Ей ся, ей ся, ей ся. Ей ся, ей ся. О, но, но! Да, о, ще да не коста! Не! Дай му е! Дай му е! Още един метър не го... Йес! Ау!
Как оцелява? Те си го ми отидаха. Ау! Айде. Пой. No! No! No fuck! Yes! Не! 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 Падна ли? О, да! Не! 3 на 3 е пичта играче. О, гъд, я си накосвам! Не! Колата ми се закачи. А, какво стара? Спечелихме! Как спечели ли ти? Матч винър! Ти си супер нечестно. Ваше явно е паднал. Не знам. 3 на 3. Това свърши 3 на 3 равна. Не са бри. Аз ран къпнах 160 и рак. Еми, това ще е за този епизод. О, е. Да. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Може да посетите и канала на Dero D. Ще има линк долу в описанието. Може да гледате от неговата гледна точка. Това ще бъде всичко от нас. На шадълчето да не забравяйте, така че... А, така. И бай-бай!